Снимаме вече. Това е третият ни клип в Base Builder. Сега ще ви покажем една база, която аз измислих съвсем случайно. Ми дойде на ум. Лесна за строене, обаче е много хард за влизане. Ще се стараем често да има клипове. И ще се стараем да ви показваме колкото се може по-добри и хубави бази. Отдолу ни трябва за тунела. Не ли трябва отдолу за тунела? Чакай, аз трябва да направя горе трапа. Прави го. Материали ли дърпаш? Материали ли дърпаш? Не знам какво дърпам, обаче тук ни трябва нещо, защото ще ни е фейл базата. Добре. Там си запушил да не могат да влизат, нали? Да. Лок. Лок. То. И това е базата. Трябва да се влиза един по един, защото ако се стъкнем има трап. Ето тук се изчакваме. И сега влизам. Ето го трапа. Надяваме се базата да е станала както искахме, за да може да се хващат в трапа. Ето един влиза. Само че един няма как да влезе в трапа. Трябва да са поне двама. Чакай, трябва да ето. покажем трапа. Трябва да демонстрираме трапа, да. Как действа Ето всъщност вижте. трапа. Оп, разбира се. Не успя. Ето тук може би ще стане. Ще покажа Номера. как се... Сега да убием този, да може другите да влезнат. Може би ще стане. Гъби трябва да скочи този, за да... Този обаче не скача, за да влезне в трапа. Ето сега, може би ще стане. Защо не влезе в трапа? Не знам. Дръпни се оттам. Оп! Ето. Ето. Един Ето имаме. как стъпнаха един в трапа. Вече имаме един в трапа. Ето този първия. И базата се Това запушва е за другите. И затова тази база е много добра, защото когато има някой горе не могат да ви хванат. Обаче го убих. Няма нищо.
Базата е много ефективна. Добра е. Само, че е малко ниска сме направили. Таваните трябва да са малко по-високо. Ще ни хванат. Няма да ни хванат. Това ни беше. Да. Добър рънд направихме все пак. Базата беше добра. Аз още живея, не знам как. Ако знаеш в момента как разигравам по-вътре. Еми, това е. И това за този клип. Ще правим Надявам други. се ви е харесал. Чао. Чао.